Здравейте, мислещи хора! Вие сте с влога на Любомислиция. Това е специалния великденски епизод за Възкресение Христово, който ние ви подготвихме заедно с Делян Загарьов, който е съосновател на Awakening Center и когото съм канил и в други епизоди. Здравей, Дидо, радвам се да те видя. Здравей, Любо, и аз също. Макар и в карантина в момента, пак успяхме да намерим начин да заснемем този епизод с този разговор във Facebook. Тези епизоди ще стават все по-чести, докато приключи съответно извънредното положение, не може да се видим. Но това пък не ни пречи да си поговорим за някои теми, за които обещахме още при предишния ни епизод, за които не са го гледали, могат да го гледат, че ще поговорим. И една от тези теми, която е много подходяща за най-светлия християнски празник, е енергията на Христовото съзнание. В курса по Акашови записи, който Дидо провежда в Awakening Center, ще оставя линк в описанието към страницата на Awakening и страницата на Дидо. Можете да ги посетите, харесате, последвате. А, Там се споменава това Христово съзнание като енергия, като една творяща енергия на безусловна любов. Затова бих искал с Дидо да си поговорим малко по отношение на тази енергия и как можем ние да общуваме с нея. Така че, Дидо, ти си, какво представлява Христовото съзнание? Христовото съзнание е състояние на духа и на ума, състояние, което е много близко или съвпада с това на самия Бог и Божия Син, т.е. Исус. И всъщност това съзнание не е някъде вън от нас, не е нещо отвън, което да преследваме и да гоним, е вътре в нас и е важно да се обърнем навътре, за да го събудим. Всъщност това е и целият смисъл на идването на Исус тук, да ни покаже, да бъде един пример за това какво е всеки един от нас, на какво е способен. И примерите са повече от достатъчни. Знаем, че Исус всъщност е водеща фигура в историята на човечеството. Всъщност той идва да ни покаже потенциал на всеки един от нас, това, което можем да направим, това, което можем да бъдем. Осъзнаването, че всички сме свързани, всички сме едно, мястото, откъдето идваме е едно, източник е един. Че дори в злия и агресивен на пръв поглед човек всъщност има доброта и болка, причина за тази агресия. И за мен дори присъствието на Исус илюстрира най-висшата любов, която може да изпита и да бъде всеки един от нас. Тази любов, която го изпраща на кръста и въпреки всичко, въпреки всички мъчения, въпреки обидите, униженията, които преживява Исус, той намира сила в себе си, в сърцето си да каже: прости на Господи, те не знаят какво правят. За мен това е, мога да кажа, един от най-силните моменти от присъствието на Исус тук и едно от най-силните послания, които прави на човечеството. Тоест, въпреки това, че той бива буквално убит, той намира сила да прости и да изрази най-висшата любов, безусловна любов. Така че за мен Христовото съзнание не е нещо вън от нас. Това е просто най-висшия потенциал, към който всеки един от нас е редно да се стремим към него. И всъщност повечето от нас го правят съзнателно или несъзнателно. Светът се развива. За мен Христовото съзнание е просто това състояние, в което ти не изпитваш страх, не изпитваш гняв, не изпитваш желание да отмъщаваш, да нараниш. Ти си просто тази божествена висша любов, ти си щедрост, ти си приемане, ти си прошка, ти си желанието да помогнеш, ти си осъзнаването, че всички сме свързани и наранявайки един, нараняваме всички цяло. Така че в Акашите всъщност, Акашите за мен са Христовото съзнание сами по себе си.
съдържащи цялата информация за всичко, което се е случило, но това е идеята и на самите акашови записи, да осъзнаем единството си, да осъзнаем, че всичко това, което преживяваме тук е илюзия, макар и така доста постоянна и натрапчива, както казва и Айнщайн. Затова всъщност ние я приемаме за абсолютна реалност. И общо взето дори Акаша казва, че надникнали един път зад завесата на тази илюзия, в която живеем, наричаме реалност, ние наистина се докосваме до това Христово съзнание, до дума, до нашия истински потенциал, нашата истинска същност. Това, което се случва с всеки от нас на индивидуално ниво, както и глобално го преживяваме, е, че всеки един от нас слиза, за да бъде предаден, има своя юда в живота си, за да бъде разпнат и от себе си, т.е. своята критика, липса на любов и приемане към себе си, но и от околните, разбира се, за да стигне това просветление, това състояние, това Христово съзнание, но осъзнаването, че всъщност просто идваме да преживеем нещо. Нещо, което сме избрали предварително, разбира се, в повечето случаи, нали, няма да се отклоняваме там, но по-скоро ние идваме да преживеем себе си и да опитаме в ситуация, в която сме предизвикани, ситуация, в която сме забравили кои сме, да бъдем най-висшето проявление на себе си. Ти спомена нещо много хубаво, когато говорихме преди малко за безусловната любов, и това е прошката. Много често на страницата на Awakening ти си превеждал послания по отношение на прошката, като не енергия аз съм повече от другите и аз им прощавам за това, защото те са нисши, аз съм по-висш от тях, а по-скоро за това, че прошката е приемане на нещо, което ни се е случило и на тази болка вътре в нас, защото всеки носи някаква болка в своя житейски път, без изпитване на гняв и на осъждане. Можеш ли да ни поговориш малко повече за тази прошка? Дали е точно това, което преди малко ти описах, правилно ли съм разбрал, или има и други аспекти на прошката? Сега, със сигурност, може би ще има хора, които няма да са съгласни с това и те са учени да прощават. Включително, знаеш, имаме празник прошка, на който искаме да прошкаме по-големите. Аз не смятам, че Акаша отрича прошката като процес, но може би не я разбираме в дълбочина и какъв е нейният смисъл точно. Така че според мен правилно си разбрал това от посланието, защото аз го разбирам по същия начин и не случайно съм искал да послания до прошката. Всъщност прошката представлява един процес на осъзнаване защо някой ме е наранил, защо нещо ми се случва и приемането на това и приемането на този човек. Приемане не означава да кажа да, той беше прав или това, което ми се случи и което ме нарани, беше прекрасно. В никакъв случай. Означава обаче наистина да видим нещата от по-високо, да видим по-голямата картина. Да осъзнаем, че това, което се е случило, всъщност е избор на нашата душа преди да дойдем тук. Тази връзка, говорейки за Исус днес, същото, което се случва и с Юда, Исус, знаеш, всички общо взето се шегуваме или обиждаме Юда, но Исус нямаше да е Исус без Юда, в крайна сметка. Тоест, ние имаме нужда от контраст между добро и лошо, между чисто и нечисто, за да може да проявим нашето най-висше проявление. Тоест, някой трябва да ни предизвика, някой трябва да ни нарани, някой трябва да ни предаде, някой трябва да ни обиди, някой трябва да ни отхвърли. Тоест, това са нашите най-големи страхове и болки, разбира се. След което ние имаме право на свободна воля на избор в отношение на това, което се е случило, дали да искаме отмъщение, дали да искаме да накажем. И тук идваме вече момента на прошката. Прошката не е процеса на аз ти прощавам, т.е. аз съм повече от теб, както ти каза. Не е целта на това да изглеждам по-добър, по-духовен и по-велик.
този другия, който е съгрешил. Напротив, всички сме еднакво съгрешили в кавички, разбира се, тъй като знаеш, че грях съществува. Всяко нещо обаче си има своите последствия. Така че прошката е процес на осъзнаване защо нещо ми се е случило и приемане на тази случка, така че аз да я използвам за моето най-висше проявление, за моето израстване. Благодаря ти много за това интервю. Радвам се, че си поговорихме за Христовото съзнание. Темата естествено е неизбродна, но ще продължаваме, ако хората имат интерес към нея и в бъдеще с бъдещи клипове. Надяваме се вече и в лична среща с теб. С едно пожелание, нека да оставим хората за това да търсят в себе си Христовото съзнание, да търсят в себе си любовта, прошката, всички тези прекрасни християнски ценности и да са сигурни да вярват, че те всъщност могат да ги живеят. Не е необходимо да правят каквото и да било, за да заслужат Божията любов, те вече я имат и самото това осъзнаване те прави много по-близо до нея и те прави благословен. Благодаря на Делян Загарьов за това интервю. Може да посетите неговите страници, които ще оставя като линк отдолу в описанието. Благословени и светли празници от нас и до нови любомислени срещи. Чао, Дидо! Чао, чао!